Насред продължаваща война с почти денонощни обстрели на украинците бе вдъхната надежда от техния лидер. Володимир Зеленски се обърна към нацията в послание за снето пред осветената катедрала Света София в Киев. Той увери сънародниците народниците си, че победата срещу руският окупатор е неизбежна. Днес денят се удължава. Светлината започва да преобладава. Става все по-силна. Стъпка по стъпка. Ден след ден мракът се отегля. Накрая тъмнината на ще загуби. Злото ще бъде победено. Днес това е нашата обща цел, нашата обща мечта и нашата обща молитва. За нашата свобода, за нашата победа, за нашата Украина. Президентът благодари на украинските войници, които прекарват коледа в окопите. Те доказват, че чудесата съществуват, но ние сами трябва да ги създадем, каза още Зеленски. Тази година украинския парламент премести честването на православната коледа от 7 януари на 25 декември, преминавайки към Григорианския календар. Целта на законопроекта, внесен от президента Зеленски, е разграничаване от руското наследство. През нощта Украина свали 28 дрона и две ракети, изстреляни по нейна територия от окупирания полуостров Крим. Безпилотниците са били насочени към цели в Одеска, Херсонска, Николаевска, Донецка, Кировградска и Хмелницка област. Няма данни за жертви и разрушения. В резултат на руски атаки срещу Херсонска област в Южна Украина са били убити петима цивилни, съобщиха украински официални представители.